И здравейте отново, хора. И днеска ще играем Blockman Go Night at the School. Но сам ще игра този път, защото не искам никой да играе да бъде с мене. Чуя малко лафайли, защото аз не мога да бягам много бързо. Никой да не идва, този път сам искам. Не! Никой да не идва. Хубаво, хубаво. No! Не идвай! Не идвай! Не идвай! Тапанар смог. Оставай! Защото аз това си мислех, че ще играя Night at the School в Blockman Go. Беби! Мама справи клип още. Добре, беби! Не мога бягам, бе! Be mother heck. Добре. Брат, ах, ти гаден глупак. Ама какво ти става, бе, брат? Аз не мога да... Маля, днеска де... Ли се изтресна? Get out! Си... Пак 7. Отваряй вратата, е тъп. Не съм страхлив изобщо. Five A. Значи първо... Не бе. 5 7 7 5 7 7 1. Бро, просто. Брат! Ма то слафай вече! Айде, топ! Усай вече! Брат! Просто ми кажи, че... Да, бе, аз като ти казвам нещо ти... Пик, бей. Брат, то си на гъза. Брат, просто ми кажи. Bro, what the fucking is going on with you, bro? This man, what the shit? Bro, where are you? Let's go. On. Get out. Не, брат, какво ти кажа, той интернет вече да се интересува и да не му пука. Не се срещна. Аз не съм се срещна. Така малко ти бързаш, ли не си страхлив. Той върви зад мен.
направя така малко, не бе. С едно ла. Shut the Bro, shut the fuck up. The door is locked. The fuck? Където е, бе? You're here. Okay. This is the Mathematica. It's not bad. Yeah, bro. I'm going to there. Ramona. Let's go. Come. Follow me, bro. Сега 2 B4 8 5. It works. Finally, bro. The математиката is so easy. I'm sorry, guys. Аз преди един път я играх, а сега не. Но преди като бях няколко години, аз я играх. Хем съм страхлив, един път дето се страхувах. И се стряскам като играх, ама сега вече не. Отивам се за тока сега. То сигурно другия някак. И набързо трябва да бягам дори. След 3, 2, 1. Бягай! Бягай набързо. What? Ти отиди на другата страна. Окей. Don't kill me. Наташ. -1. Bro, what are you looking at me? Малко нямам място, защото можеше да ми спре клипа. Брат! Ма интернет... What the freak, bro? Bro, don't get away from me, okay? Малко ще бягам. Bro, follow me. Нищо пак Wi-Fi. Bro, don't stop. Бегай! Идва. Затвори! Къде е той? Няма го чакам, че...
Чичо папи. Заповядайте и влезте, как ще се махнете. Wait, what the Яу. Не го виждам. Моля, тато спак, брат. Моля, та, брат. Прости! Find away! Спечелих? Yes! За колко минути го направих? За 12! Убедих! Let's go! И това е, хора, абонирайте се за канала и натисните лайк. Но това е, хора. Чао!